денят, в който страхът се тръгна. Страхът живял в мислите му, но не в реалността. И тогава той замлъкнал. Страхът изчезнал. Страхът е мисъл, ти си тишината зад нея. Тази медитация е за теб. Ново начало. Слушай сутрин или когато имаш нужда от тишина. Върни се тук утре за следващата.